Едното лего, което ще редим End City. Значи, като видях End City-то, направо бях такова, да, искам End City-то. И второто лего, което ще редим, изглежда като нещо много тежка категория, в смисъл Tyson Fury на леготата. Некаква гигалама. Гигалама, той е за 9 плюс годинки, така че важи. И се покриваме Age Requirement-ите. Казах ви, 100 съба са 400 лева, ще изхарча 400 лева за лего, ма ми дойде сметка за повече от 400 лева, нали ти казах промокод Black? Абе, казаха ми от утре! Абе, ти им кажи да си ева т***та майчина! Ау, това какво качество е! Майко DSLR-а колко е f***ing найс. Леле, виж DSLR-а. Уи, никой повече няма да го сравнявам с стрим камера, съжалявам. Дева тия Sony-та, дева 5000 лева камерата, дева. Аз го ползвам само за снимки, бах ти говоря. Дева, как искам да си купа още две Sony-та, дева. Ма са много пари, дева тия камери, дева, излезе Sony Alpha 4, дева. Знаеш ли как го чувствам това? Като мебел от Икеа. Ще го ебем у литературата. Библията. Да, да, да. То почва директно с инструкциите, няма 6-5. Едно, две... Чай да видите. Ще как са направени. Едно, две, три, четири и пет. И предполагам, че това са ни съответно и... Номерираните пликчета с части. Почваме ли? Айде. Така... Човечето ми дай. Ти го... не да райд броните ли му даде, бе? Мамо, там... Ама чакай, бе, не се вижда така, бе. Ето тука. Значи, виж, много е важно, като правим нещо такова. Целият екшен става ето тука. Хората да видят човечето. И отразяваш светлината от него. Изгубихме главата му. Главата ли изгубим? Ето, ето. Я, бе. Дай да го... И това е такова рефлектира. Я? Фойл ли е? Да, май. Верно отразява, да. Аз исках! Давай. И пак си го премести там да си го... А така, давай, сложи му главата. Ти не мога го натиснеш. Ти ще ме каеш. Кека. 20 градуса ракия си. Знаеш ли как се нарича 20 градуса ракия? Слаба ракия. Хайде. Я да ви? Така. Не бе, още му служи каската. Оп, идеалка. Гледай го къв е брониран. Я му дай щита. Щита му е в малките части, няма да го изкарам нещо. Не бе, тука трябва да е. Не, в малките части. А, окей. А то си има даже банер на щита. Това е нашият приятел. Гледай, тука не е на фокус, обаче... Пусни го. Ето тука е на фокус. Заради изкъртлянето? Не, тука не... Просто заради... апертурата. Готвен. Да. Кефа. Без каска повече. Абе, остави го шкласка, бе. Кара мотор. Ей, ей, мачкаш! Ах, каква си, много мраза мачкане. Така... Да, ама ти си сложи частите при тебе. Абе, мале, каква си мъзга. Естествено, че му е тука щита, виж. Ето си мога щита. А това ли може ще? Ма много разбираш, май. Гледай къде изсипа частите при тебе. При тебе за инструкции, да, си забравям, че ще ми казваш. Инструкциите заспиват тука. Ето тука се сглобява. И частите. Ай, разкарай тези ръце. Показвам им. Нашите части. Наш. Комунизъм, нахер. А, има такова вече за отделяне на такива ли? Бъй. Модерна работа, аз като малък ги хапах с зъби. И аз. Е много ясно. И винаги оставах такива дръскотинки. Да, да. Така, сега има някакво малко парче. Къде има бронята? Абе, ма ти си я сложил. Не бе, ти я взе и я откара някъде. Кое? Бронята му. Не бронята му, това. Щита ли? Щита. Ето. Ма липсва му една част. Каква част? Леле, ти си страшно прасе. Ти си просто прасе. Абе, разкарай си ръцете, не виждам нищо. Как очакваш да намерим частта, ако ти активно саботираш нашия процес? Сега няма я тази част, ти си да изява. Сега обръщаме. Нищо не обръщаш. Така трябват ни две шестички и две... Ма не мога да видим цвета. На едното трябва да се закачат две такива. Удължаваме го. А, така.
От горната му част. Да, естествено. Сиви ли? Не, черни са. Не са черни. Сиви са, няма черни. А, да, различен цвят е. Давай и другото. Другото не трябва да закачаш нищо. Абе, трябва бе, виж, че са двете бе. По две ти пише. Легото колко скъпо е в България, ужасно скъпо е, човек. Ужасно скъпо е. Обаче, го слагаш някакво такова да си седи, не го пипаш повече и това. Що прелистиш? Какво друго имаш да правиш? Бе да видям бе, няма да късаш. Виждам те как искаш да късаш. Тебе да не ти се дава списание, моля. Дай ми бели. А, трябва да ги сложим на някакво отстояние. No. През едно. И половина. Дай другото. През... Давай. Е така. Ти? Да. Тупаница. Браво! Чукай! Така, сега ни трябват сините. Ето такия. Иначе аз нищо не виждам. Тук ли? От това. А е така, ако го сложим по-очи, ще виждам. Да, чакай, не. А, да, на клавтурата. Ма е по-добре, а? Много по-добре. Много по-добре. Мене ми се отразяват прожекторите. Хамън, хамън. Не, чакай. Значи, е това синьото. Тук правим някакви шашарми. Е такива ще трябва. Двечки. И ги щипам яко. Щипам ги като... А къде трябва да се сложи? А, бангър, бангър положението. До. Е тук. Да. Бангър, бангър ли? Бангър, бангър. Ти трябва да вкараме такива две. Две. Две, две. Два пъти? Да. Дайните. И подай виното там. Това виното ли? Какво вино? Виното подай ти казах. Има ли вино? Не, естествено. Ем това. Ние не пием. Искам кафе. А! Заповядай кафе. Само моля те не дави човечето в него. Плоп, плоп, плоп. Не бе! Не бе, мъшо бе! Не бе, стига бе! Стига бе! Това са на кръвните на събовете. Виж, че го къкнах, ще му интегрирам жена му сега в моя харем. Той иска да се жени за нея, аз я закарах в мазето и казах, че ще взема беженец в моя харем и тя веднага се съгласи. И викам, нема се жениш днеска за него, другия месец, че се жениш за него. Това кремата ли? Кристо ли? Да. Да. То, което даваш цветето. Да. Е, така гледай със син пръст как се реди лего. Да? Е, така можеш ли? Мале, колко много ме кефи качеството на Sony-то, направо се пръскам. Бах ти колко яко се вижда, колко сте във филма. Погледни колко е добро. Истинско чадо на Один. А тука? Тука наистина не виждам, тука много ми се отразява. Това е сивичко. Да ти ги изнамера, бе. Това в единичката ли беше? Да. Ма ти що не казваш? Казах ти, че има отделно. Чакай се. Чакай, ще направим аз самарато. Ще направим аз самарато. Обаче ли си ти настрани някакъв? Естествено. Старши, намали малко камерата ви, ако искаш, как решиш. Нищо не скрива, човек, нищо не скрива. Идеалка е така. Чак само една секунда нещо да ви. Аз обаче не показвам много. Да, да, да. То това е проблемът. Ще ти тролиш. Ето. Чакай секундата. Ще те да направим и меча. Вода е те. Я да го видим меча. Не, не. Не да рай сорт. А ще те къде имаш? Аха, ето го. Да, сглаваме щита. Оп, ето моя ръкохватчицата малката. Това е малката ръкохватка на щита. Дай да му ги сложим. Хайде.
тия ногти. Да помагам? Не. Не. Чакай, чакай. Не бе, знам, че можеш. Няма нужда да се доказваш. Как не да се обръкнеш, мога го забърча просто. Мат, да. Не. Мога. За една секундичка. Цак. Имам ногти! Айде цигара ми игра тактика. Хя, хя. Покажи никакъв шанс. Какво? Мисля, че не мога да пипна контрол F12 с една ръка. Ето и го. Контрол F12. Е, това е F12. О, ето го. И контрол. О, не! О, не! Чакай. Чакай, дай да ползвам инструмента. Това е по-лесно. Контрол Alt и Delete с една ръка. Не би трябвало да е сложно. Я контролата и дали цена ръка. Е, да, то. Просто десната контролата и дали. От се замислих, винаги съм го цъкал с една ръка, ама и на мен ми идва малко прекалено далеко. Ето. Това предполагам, че трябва да дойде. Реципрочно, я да видим. Това е сериозна литература. Колко тежа? Нямам идея, не съм се мерил наскоро, преди сабатона бях 92 кг. Какъв точно е сета? Ancient City се казва, нали? Да, Ancient, да. Ancient City. Но това верно е като нож. Paint. Те верно са го направили като за фактарди, такова. В смисъл някакво... Толкова на час по лъжичка. Нещо чудно, че 1 милион страница. Като за 9+. Като за 9+, да. Аз на 9 вече правих Тесла, кой бъде от Лего. Служи ги тия малките, ще с него. Кои малки? Тома е само едно. Две са. Има едно синьо ъгълче. Синьо ъгълче и... Не виждам нищо. Е, такова. Аз видях. Ааа, окей, добре, чакай, дръпни се. Не? Да. А, да. Пак ъгълче. Така? Двечки на мига. Двечки. И това си стърча там. Да. Тук все още има нещо, което виси. А, да, е това. Тия двете. Са натискабъл. Черни. До него. Тук? Да. Леко, леко. Дай. Дай. Ето го. Цък. Цък. Заспа. Едно такова ни трябва. И две такива. Две такива ти трябва. А, да. Дай другото. О, тук пак са дръбошагите. Чакай, чакай. Слушай. Ура? Слушай. Трябва ми лялата ръка тук. Чакай, какво направи?
Сори. Аз да имам другото. Добре. Това не ми прави по-още на ешенците, няма да те лъжа. Мене ми. Моля? Мене ми. А ръката ти закрива много. Ама... Не така. Да помагам. Аз го слагам, то се обръща. Давай, мац. Трудно е с тия ногти. Никой не те вини. Не мога. А. Ха! Готово? Що не го натиснеш ногата? А така. Ето, заспа, заспа, заспа. Окей. Сега тук чакай още едно. Тук има още едно. А, да. Това скълк ли трябва да бъде? Тая комбинация тук, явно е скълк. Да, такива. Ето тук, до тези. Не, защо не го правиш слава ръка, нали си ли вечерка? Сори. Чай, сега трябва да слагам още скулк. Аха, ето тук. Тук. Вълченца. Така. Ти можем ли да си направим някакъв навес тук? Навес, за? Отражението? Да. Не бе, хард мод? Не, това е доста хард мод. Или да го оставим там на това? На монитора, да. Абсурд. Що? Ще струва повече от теб този монитор. Ей, това дали ще го чупи, а? Да. Но може да го подпрем още с моят тефтер за 2023 година, който, между другото, няма да ми стигне за 2023 година. Чай, сега трябва още скълка. Аз ще правя скълка. Okay. Реда скълк. Чат. Ще фармим експириенс. Чакай малко, тук нещо ме... Не бе така. Да, да, да. Не да я подлагаш под съмнение. Бе, не бе нещо ме. Не бе така. Не бе, не бе. Бе, така има празно пространство. Ние нямаме. Ти сложи на грешното място. Да. Искаш аз смъкчите? Не. Е, тук е трябва да го скълкна. Скълкнал съм грешно, чат. Сега ще пробваме инструмента. Паре на майка ти, п***та. Дева, това лего, дева, датски буковър прайс, дева. Мана фител, турнато на майката минжарата. Аре, излизай, рупси. Вади това тука да не вада ножа. Мама ти идея. Ооо. Чакай, чакай, чакай. Не, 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 не. Не, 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 далеко. Не! Ето. Ах, ле, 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 ле. Нема шанс. И тук пак си го обърка. Кво съм? Не, това не трябва да е точно там. Е, на майка ти минджата. Чай, това ще излезе тук. Аре. Аре, вад, пали. Език, че са го сложили това нож. Сложили са го и не работи. Датска работа. Датчаните, що не правят камиони? А? Те и коли не правят, камо ли камиони? О, минджагото. Не ги турна. Ама чакай сега, тук пак не довърши работа. Абе, ай, свърша майка му, бе. Какво? Нищо. Роптава тука. Аз не съм за пипкави работи правен. И е, тука трябва още... Абе, не виждам нищо. Не да виждаш. Ай, какво? Леле... Ще направя смъртен случай. Давай. Това е правено за хора с малки пръсти. Стой. Тук трябва да. Да, тук ще му сложа скълк. Ти Ancient City правила ли си? Аре, тогава много къл да не даш. Дали ме чу да попитам само? Е, мушо, беззащитен съм в момента. Преслав по-наворен, то бил един... Но, майка, как един час?
Окей, всичко така ли? Чакай. Надяваме се. Да, минава вайбчек. Открий разликите. Айде, почнахме. Каталист. Това е такова, да, каталист. Значи това верно е скук. Чакай, чакай. Не дей много да знаеш. Скук, каталист правим. Къде ти викам тортите? А, така. Ефтин скук. Аз искам че да ги сложа. Кой? Тия. Това не са ли това, бе? Скук сенсор. Това е скук сенсор. Къде го туриш? Ето. Ай, тук трябва да сложим обаче две такива. Едно на друго? Да. Айде, слагай то скълк сенсор. Човек. Не, не пипай! Не пипай! Не! Не, не, не! Я си дръпни ръцете за малко. Давай. Виждате ли колко е важен автофокуса? Айде още. А, това са такива? Шрикари? Дай. Ти тук няма шанс. Какво нямам шанс? Да ги сложиш. Дай втория шрикар. Придава вече вид. Да, да, вече мога да разбера какво пресъбра. Чакай! Казах. Имаме допълнителни части. Аз ще си направим още скълк. Както аз си знам. Това е най-хубавия скълк. Ще няма от гадните сини. И това е наопаки. Айде, яша. И даже скълка. Скълка е всъщност щит. Така мога да държиш скълка. Ай, това фокус е брутален. Дай второто. Ау, и тук има дребошля. Дребошля е нова дума. Да правя ли аз съм ръточат? Са остави фокуса си върни. Ох. Не си върши работа. Много приятно. Ема ти много спринтираш. Принтираш? Благодаря ти, рожката за съва, шеф. Чакай, аз да сложнам нещо. О, има тухлинки. Е, гледай тухлата. Айде, баткото, има още един съб. Това е владиката. Айде, владиката. Некросторм-мейдж. Некросторм-мейдж, братленце, добре дошъл в Държавна сигурност. Приветствам те с чести почитания в нашия мега-елитен, мега-армейски отряд. Газ якото. Да. Ма чакайте, защо 4? А, видях. Ето ги, 200, бе. Не, другото. А, да. Че това е? А, да, чакай. Даже... Не, даже от другата страна. Защото тук, чакай малко. Трябва да оставиш професионалиста да свърши работата. Значи тук слагаме е такова. И ми дай маховика. А, така. Да ти помагам нещо? Кекавите пръщчета? Тацка. Не. Беше объркано. Не. Има объркано мъц. Виж тука. Тука стърчат. И сега са равни. Виждаш ли? Да, да, да. А, така. Кажи благодаря. Така, сега ето. Дай ги тези двете. Цигара, мигара. Ето, тука е едната тактика. Тука е другата тактика. Тук е едната тактика. Мамицата ти дее възкапана! Нещо смешно ли е? Ти. Шо? Искаш ли да те сложа тебе с малките пръчета и ги правиш тази работа, я? Уордена да го тури на майката и да го тури. На кого? Уордена. На кого? На майка му. На левото. Това направи ли го? Да. А ти си ме чакал у мене. Това само едно ли е? Да, ето тук. Да, така трябва да е. Ще правиш ли механизма? Да. Ще можеш ли? Ще можеш ли? Но ще се справиш ли?
Ти можеш, Лю. Ти ще успееш. Не. Сами се удариш. Защо се съмнявам? Видя ли, че не се спра? Видя ли, че толкова си можеш? Шшш! Ей, сега те убива! Готова ли си? Да. Браво! What? Къде? Пляу! А? Да помагам ли? Дай. Е, тук, чакай. Тук. Да, мръж. Какво? Да, мръж. Как? Мъж. Мъж или мръж? Мършечка. Това е... Знаеш ли за какво е механизма? Уордена. Виж Уордена. Какво? 7.29. 7.30. Тя не знае чат. Пресли, от 9 забелязах, че клипс каналът и в тубата не води до главния Теотрит канал и исках да те питам дали е умишлено. Напротив, клипс канала има линк в самия канал, като цъкнеш на таба Channels директно към другите канали. Браво! Готово ли е това? Да. Леко, леко ще щупиш нещо. Дай това аз. Това искам аз. Добре. Това е фактарска куличка. Така, значи две такива ъгълки. Давай ъгълките, няма да ги пазиш. Ууу, това е оборотно шокаритетно. И единичките са при тебе. Чакай само секунда, ще си ги направя симетрично. Тоест, такива противоположни. Светлите ли? Това е, че ората не... Виждат ли ората? Е, какво ми правиш сега? Нали казах аз? Това даже ще го направя така, да не са съвсем симетрия. Искам да има малко разчупено, малко блок патърни. А така... Бам! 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 Идеалка. Обаче трябва да има още един слой такива иба. Е, пък че турнем? Ама не виждам повече. Аз ти казвам да турнем. Ето го, да. Спинка ме вече. Сигурно? Надявам се. Ще не са дали просто триъгълни? Със сигурност помня, че има такива триъгълни. Ъгови. Така. А той са го направи... А, той има такива, лад? Са го направили да виси на едно ли? Да. Е, бах. Миризлива питка е този билд. Да си назначат нови хора да им правят билдовете, те не са добри. 8! Халяла! Дай 4 на мене. Си направим густото. Състезаваме с кой ще ги направи първи. Дръж ги е така в ръката, да не ги виждаш. Готова ли си? 3. Гледаме се в очите, спираме се, гледаме в очите на старт. 3, 2, 1, старт. А, чухте как читиш! Чухте как читиш, Мършал? Дън! Аз бях пръв. Айде, Мършал. Сахтска. Вата, аз като Мохамед, ли не мога ме доближиш? Ехи! Сахтска. Сахтска. Спасих се. Аха, да. Спасих се. Остай ме рамира. Тормоз. Чакай са. От едната страна има ръчка. Ръчката? Не бе! А, да. Къде е ръчката? Пусни ръчката. Така да покажем на хората ръчката. Тук има дуб. А, така. Гледай, всичко се крепи на магия и молитви. Айде, моя ред за механизма. Така, взимаме едно таквос. Чак. Так. Дай ми пръчката. Дай ми второто така. Ето го. Оп. Айде, това вече знам, че е ръчката. Искаме сега нещо бело. Ето тук. Дай ми уста. Ето и уста.
и да направя с ръката, фокусът пада върху мен. Ма мръдни си ръката там просто. А, те са просто разместени вече искато. Не, това е бъгаво, не ще влиза. Ей! Ей! Килиманджаро! А така... Схемата, още чакай. Още едно бел. Хайде, давай го. Така? И това. Я така... Трябва да стърчи от едната страна. Тази страна трябва да стърчи. Добре, да речем, че... Така и сега... Верички ли има? Епа. Верички сложни. Ай, тук трябва да го сложим. Между тия двете? Да. Е така. Това е само нивелираща се структура. Виж, винаги е равно. Гледаш? Да, бе. Това е примерно един от механизмите, които си правих като малък. Не, обърка. Къде трябва да виси това? Окей, видях го, де. Ма трябва долу да сложиш... нещо. За спаве? Okay. Хайде, готово вече. Имаме структури, муктури. Асансьор. Густичко. При теб е пустичко. Кво? Кво? За минджът питам. Я, пусни. Ана! Я, чакай, ръгни го хубаво. Е хубаво ръгнат. Готино. Да ти разправях, че се правяха асансьори. Тук ще сложим ордена. Тук ще сложа нашия добър приятел Боби. Не, това е Крис. Чакай. Е така. А така, отиде директно на скълк сенсора. Мръсна смърт за нашият протагонист. Дори няма да стигнем втори епизод. Приключваме на рекламите. Това не е за теб, вярвай ми. Това не е за ногти. Айде! Аз искам да ги таковам, да ги бучвам. Бучкай. Виж как разпределяме труда, аз вършам мръсната работа, ти се кефиш. Адванст, яко. Това са свещички. Абе, нека има характер, бе. Нека има характер. Ей! Мършло! Хайде сега да им кривна пламъчетата малко, да добавя автентичност, да е майнкрафтско. А така, гледай колко е шукаритет ми оборотно с пламъчките. Това чакай, това е вкусно. Окей, разбрах. Остави го на мен. Не, чакай, виж. Значи идеята е... А скълк права. Аз правя скълк. Тя не може, защото е дупе. Има ногте. Не съм ги плащал. Яко джакпот. Защото ако трябваше, щех да бегам. Знаеш ли на как... тия версачета, леле, престара се. Престара се за тия версачета. Донателла. Виждала ли си я напоследък как изглежда по-зле от Лили Иванова? Да. Айде номер 3. Айде, ще сгубяваме орден. 6. Ще сгубяваме орден. Това орден ли? Да. Айде го турим на мама му. Айде. Ти турала ли си го на орден? Не ти. Не, ма и на мене не ми го е турал. Не съм умирал от орден още. Може би никой няма да умре от орден. Това изглежда... комплицирано. Изглежда complicated. Сложи го на асансьора.
Това е Кревентън. Това е Кревентън ли? Кревентън. Шо и си пак Кревентън? Това буквално е Кревентън. Така се казва това Майнкрафт, човече. Това е готино много. Асансьорката ли? Да. Да. Извади ли единички? Не. Изкарай го. Ама, малко не. Ще забравиш, ще се направиш. Няма. За какво ти е? Моля? За какво ти е? Имам съображение. Искам във всеки момент да мога да разгубя легото на съставни части и да го върна по клипчета. Това ми остава винаги възможността да го даря някъде. Разбираш ли? Оста. Аааа! Представата ли си да беше по-зумалтното? Нищо няма се, нищо нямаше да се вижда. А, това му е ку... Чакай, пропускава нещо. Не, бе. Тук му се закача глътата, тук му се закача тракита и това му е ку... Айде, мец. Ще го направим бъгъв. Ай, гръден кош. Вътре топти едно сърце. Стига си ми стресирала тук. Прелисти. Внимателно. Сега. Трябва едно пенисче. Къде е пенисчето? Ето го пенисчето. Това са му ръките. Чай сега, това е едната ръка, другата трябва да е симетрично огледална на това. Браво, бе! Добра си. Чакам, а, не, това са краките. Да, бе, така е, така е, така е, така е, така е. Ето го. Чакай малко. Виж какво трябва. Ето това. Аз ти казах, че е нова пенис. Я да е кръг. А, много... Много стегнато се го направи. Мамицата ти да турна. Я да е. Ето го и втория кръг. И сега, къде се слагат кръката? На пенисо. Толкова си може. Телкаджия. Веднага отива на сините места да паркира. О, гледай какъв е гъвка. Гледай как турква. Обръща се така от това магазин между другото. А? Дали не поклаща? Май поклаща. Чат, вижте как поклаща. Вие можете ли така? Опа, гледай как клати. Ти можеш ли така да клатиш? Гледа това таймнато ли? Ого, това е измислено. Дай да му сложим Волтрона. Ама сложим от това, бе. Кое, бе? Ма то мога мести ръката насекъде ли, бе? Да. Абе, този е вахти шефа на гимнастиката, ще го... Сори! Абе, стига си натискавам. Майко! Ай! То ще остава волейболист. Ай, ще става фашага. Ужас. Хъмблист. Не, бе, не. Малек, леле, този е по-мобилен от мене. Заеби. Айде, глътта. Айде, Уордено, има ли Уордени в чата? Уордени дали има в чата, питам. 220 санта, той е Уордена, не е към 300 санта. Глава ли правиш? Айде, направи си кефо. Аз ще му сложа очите. Сложи. Айде, очагите! Има ли слепци в чата? Аз искам да му сложа тялото. Аз искам! Аз искам! Натисни, заедно с мен. Айде. Дай го слушам асансьора. Гледайте, седиш си и... се обръща. Кажи да го повозим ли? Да. Дай го, ще можем ли да го изстреляме? Никакъв шанс. Дали? Да, той е калкюлейтнат. Той има от здравите сглобки. Само го оцелим. Аре бе, еба ти матер. Алмане... Мамицата ти да еба. Гадната ти мамица. Аз към го повозя. Дай да го повозя. Това беше парни иначе. Не си го сложил как трябва. Сложи го тогава ти как трябва. А, виде ли? Аре, сори дади. Шоу и си пама. Това целях. Ето го. Заспа чат. Вижте как падна. А, това е.
да се разби. Абе, седи бе, това е мем, ти не знаеш мема. Е така. Вижте го чат как падна. Това е... Как се казваше това? Family Guy ми има. Имаме Лордяга. Да прави компания на Кревентън. Оп, я гледай. Това ще си гушка Кревентън, ти като не искаш. Лордягата иска, оп. А така... Виж как си го е хванал Боба. Пак си ем тук началник. Абе, ей, ще побесня, този има по-лоши крака от мене. Гушни Кревентън, баткото. Що не иска да... Никой не иска. Ей, Дания, майка ви да ева. Ето. Виж как си гушнал Кревентън като бебенце. Сега ще му пуска лазери през стените. Пью на хардкор света му. И сега как... Намери го. Не, да и бара. Това е само за мъже се. Хуцнах малко аз. Как Кревентън? А, да. Дай Кревентън на съб търга да си го взема за вкъщи. Не. Има трички. Къде бе? Ага, видях. Не това. Не дай бара там. Нищо не разбираш. Чай, тук не се вижда какво правим. Лего Минджаго. Минч, Лего Минч. Каква пирамида направя? А, тук трябва да има чешчета после. Знам го тоя дънжен. Сетих се кой е тоя дънжен. Тук трябва да има чешчета. Къде е другото такова? Малкото огънче. Това са Soulfire-ите. Soulfire-ите от Soul Sunda. Тя ще ги сложа под диагоналчета даже. Да му дам флеер. Какво сложиш вътре? Кока ли? Болмил. Чакай, има още нещо. Това сгуби ли го? Я го дай това. Това не мога да определя какво е. Дай ми една секунда. Съндъчката беше това, нали? Само не мога да разбера това червеното какво е. Аяба! Дойдоха още? Още минджове. Тази има арбалет и мотичка. Обаче така като гледам са тинкърски, мисля, че са от аметист бронз. Съдики от цвета. Много е чил това. Много ми е хубаво. Наверно са ги направили точно като и кейс. Почваме ли? Сглоби Алекс. Искаш да седи ли? Може ли гушка Кревентън? Не, чакай. Чакай. Не! Чакай. Той е гушка мен. Това ли беше идеята? Така, добре ли? Виж я, цялата Сваровски и корона носи като кукла Барби. Тъй, трябва да се обърна, бе. Ти да целуваш Вордена, бе? Да. Бах ти гадния арбалет. Това трябва да е най-гадния ефтин джус. Защо ти е арбалет в Ancient City? И защо мутичката е розова? Това наистина е някакъв и на метис бронз. Виж тук как се отразява отново на виж камерата. Много е шокаритетно, оборотно. Абе, дали има Lego Speed Building контести? Дава ти чисто, но все ти трябва да го сгубиш възможно най-бързо. Ти правиш тортата? Много ме кефи как го нарече торта. Ходи ми се на море. Човек, знаеш ли как ми се ходи на море? Никъд бяхме ко. Не беше преди Сабатона. Ама добре си изкарах. Не, всъщност въобще не си изкарах добре. Аз не успях да спа тога. Беше хладно да ева. Това си стабиларка дънжен обаче. Некои мисли ги как се правят.
150 лева беше това лего. Нали? Мене. Другото е... Алго, 280, да. Нали така? Това е 150, другото е 280. Пловдив даже има такова състезание за лего спидран. Верно? Да. Бах ти ужас. Яба. Ова е така, ще не направя кефа, гледай, само леко ще ги загатна. Леко ще ги загатна. Къде трябва да бъдат? Е, така, леко. Леко. Вижте как не са закрепени. И гледайте са. Бах ти файското. А, тия са различен цвят съм сложил. Оп, оп, оп. Значи под съндичката едното. До скулка. Другото. Знаеш ли? Пачкука. Двата. Пачкука. Ай. Добро. Няма да се смиеш. Деветдесет и пета страница. Това повече от Хари Потър. О, големите торчове. О, какви са прозрачни. Хубавки са. А, това са сол торчове. Имаме допълнителни чаркове. Бонус части. Пребахме ги. Имаме и бонус огънче. Ма някъде го сложим. Хайде номер 5. TNT? What? Ай, тия ще грифят, чат. Професионални грифери са нашите Кревентън и Алекс. А, започваме с някаква кула. Дай голямото. Ето това. Не. Не мога да кажа дали е сивото. Сивото е, да. Но обаче не виждам такова сиво. Не, чакай. Ето го. Крия го. Крия го. Венатор Класик Република Так Крузър. 650 евро за лего. Ясно си спомням как на седмия си рожден ден редих лего. Това е било преди 20 и почти 5 години. Преди 20 години си завършил, какви 25? Един човек е изтрулил чата, ти няма да спреш да го повтаря. Никога, Макса. Макса. Цацка. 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 Not even close. Кък. Ти си мислил на грези. Кък. Кък. Къде си ушите? Ето ги. Знаеш ли, ще пробвам да го реда само с една ръка. Даже, знаеш ли, ще пробвам да го реда само с лава ръка. Щом е за 6 годишни, аз мога. Скели! О, това трябва да е някъде тук, се сложи скели скала. Така. Я чакай, виж. Такова ли ми трябва? Явно да. Е такова. Е такова. Ай, ай, ай. Чакай. Къде е меч? Ето е сабията. Ама то трябва да сложа такова и тука. Това е някакъв механизъм. Това ще изсипа крипари. Обещавам ти. Какво бреш? С Кревентън ли си бреш?
направихме скилка, направихме това. Накрая сме чат. Кревентън! Какво стана с теб, братко мой? О, не, тя даже... О, Кревен... Мъжко, уважавам го, остави го така. Ще стоим главата на Кревентън на место. Много ясно, много ясно. Чай сега, значи трябва ми... едно, две... Три такива и едно малко. Оп, ето го така. Едното малко трябва да слезе на едното отдолу. И почваме. Ле. Ле. Ка. Ко. Цигъра. Нигъра. Две. Отпред. Едното тук. Другото тук. Едно такова и едно такова. А, две такива. А! Това верно ли остава кухо? Май ги боли кухо, че остава кухо. Мислех, че са по-сериозни. Буквално са спестили едно блокче. Дано ви излезе зелен квотъра. Да са доволни акционерите. Пфу! А, сега. А! Чакай малко. Това е... Инсейн? Това буквално искат да го... Да, буквално искат тука да го сложим. Искат такива. Ще им намеря. Що ми искат? TNT. Айде, има ли грифъри в чата? Айде, Зафо тук ли е Зафо? Зафо грифъра. Скук! Това е тоя път върху цяло правим скук. А, четири такива трябва да направим. Майко, четири такива имаме ли? Имаме. Бонкър с малко. И четири такива. Аз не ги виждам четири. Кой то слахо? Не го знам. Не бе синото отдолу. Ай, как ще отдолу бе? Не бе синото? Синото бе? Нямам сино, ето синото. Ай, бе! Къде се беше кашнало? А, така. След което ми трябват четири такива. И четири такива. Правим ги на конвейер. Кревентън вече изглежда много найс. Много найс, дай му чънка. Бих му дала една страстна целувка. Не ти стиска. Не, не ми стиска. Замисли се за OnlyFans за секунда. А, те правим купичка с тях. Сега трябва да им дадем... What? Е, сега ми трябва тя. О! I smell black magics. Така. И сега, от другата страна, правим същата схема. Четири такива. Еге. Четиримата глупаци. С четири плюски шапки отгоре. Четири курчета, така. Цак, цак. Мале, колко обичам лего човек. Не мога да ти опиша какво удоволствие ми това да го правя. Те в кули... Кревентър го направих още по-силен. Ха! Кревентън вече е хардсмаш. Кревентън вече е хард смеш. Това стабиларка ли влиза? Не, не, не стига. Да. Чак, каква е логиката на това нещо? Това ми се строя като булшит между другото. А то продължава.
Това е някакъв много комплексен лего сет са направили тези, бе. Това не знам кой им ги прави дизайните, ама... Работата е сериозна. Това е някакъв кораб. Айде Q-чека кораба, най-новия Q-чек 2006. Кораба! Това не го разбирам. Ой. Много отпечатъци остават по тия, това е един си е минус. А, така си ктир. Да бе, то буквално цялата идея на това е да го събориш. Смешници. Ма не искам да го събарам, вие луди ли сте, бе? А, един вид TNT-то го взривява. Йо, колко е яко да си на 6. Как не се бях сетил? На какво се хвилиш? На това колко яко си на 6? Не, ти като завърши преди 20 години. О, мамо. Not worth. Not worth. Мисля, че трябва да го попривършваме. Яба. А, това е за това тук. Я чакай. Стой 12. Я да ви какво правиш? Искате ли да ви покажа фокус чата? Искате ли да ви покажа фокус? Вихнете ли нека? Как си знаех? Манафия е! Голема манафия е! После, накрая. Опа, окей, добре, разбрах. Вижте. Чакай, прави ги тази работи, моля. Кое? Човечетата. Дай им меча и това. Екипирай ги както намериш за добре. Това е много файско! Има едни 4 блокчета, които не са сложени. Искам да видя къде съм изпуснал. Окей, makes sense. Makes total fucking sense. Сега да шоукейснем сета. Моля те, не бутай кулата, само за малко. Йона, моля те! Моля те! Вижте, моля ти се! Моля ти се! Искрено! Прекаляваш, моля те! Моля те! От дъното на душата си, каквото е останало, те моля. Ще ти дам да го направиш. Не бъди буклук веднъж. Оправи го. Няма. Аре, ще редим селото на ламите. Сам ли ще ме оставиш да си го реда? То е много голямо. Да? Така, гледай сега. Каква е схемата? Значи, тая тука идва и тегаво иска да набие Уорнера. Нали така? Ето я тук. Е го другия кък. Къде е най-отворения? И както си седат и не подозират нищо. Се спалва Уордена и почва да ги стрелка с лазери и след малко се зарадва в земята. Сега можеш да го таковаш. И втория път, когато се показва на втория страйк. И сега третия път. Дай се върви. Гърми бързо! И той се обръща кръментън. Тяо! Пръклао! Давай, пръклао!
Бром, бром. Това на стеклата там се протега да им изяде мозъка или нещо такова. Бром, бром. Бром, бром. Тя да им яде мозъка. Давай, събуди кулата! Виж как ги души. Давай, събуди кулата. Само така можеш да спасиш Кревентън. Спаси Кревентън. Осигурихме живота на кулата. Не, не, те са от началото на стрима така. Нещо се би. Кое? Не бе, добре, добре. Готин сет между другото. 10 от 10, това за мен. Много хубав.